И здравейте хора, аз съм Дидо и днес ще играя CSGO. Подобна на CSGO, защото не е точно CSGO. Ще има помпата. Не е CSGO, защото я взех без пари, но също мога да играя мултиплеер. Същото е почти. Не съм сигурен какво няма. Както и да е. Гадното е, че снимам само с 24 FPS, но аз като играя не изглежда, че лаги толкова. Не изглежда да лаги. Добре. О, не, много са. Не. О, не, тия отстрани ли идваха, е? Дори много се забавих, както виждате колко съм слаб, виждате много добре. Да, ще спирам на пауза тук, защото още не знам как да скипвам това. За да мога да продължа играта. Контрол над бота са сели. Мога да се контролирам бота, значи мога да играя добре. Така. Сега, ей там един. О, бил го. Те, спечелихме. Това е много по-добре. Хедшот съм направил браво на мен. Добре. Надявам се да ви харесва тази поредица. На мен доста ми харесва, нали, като игра. За да играя. Томачи, взимам по-скъпия. Мисля, че ще е по-силен. Мерника е доста голям. Има оръжие, примерно М-ката. Не знам точно къде се намира. Още все пак ми е началото. Но ще науча и М-ката, ще играя, защото е много яка. Те убих един. Май излиза пуша, когато стреляш. Къде има? Не мога да видя. Ето го. Добре. Чакайте, не искам тук, искам тук. Ота има някакъв, той е снащи. Размазах ги. Не, аз никой не убих, бе. Аз мисля, че убих някой. Не, двамата с някакъв сме убили. Добре. Много хубава игра, на мен доста ми харесва. Не знам колко път ще го казвам, но с кефа, че се изтеглих, не знам защо. Аз имам това оръжие, няма смисъл защо купувам. Пистолетът е много як. Обаче сигурно е слаб. Мисля, че много съм се увеличил звука на играта. При вас много ще чува ли? При мен се чува нормално. Не. Къде си? То няма никой. Добре. Да я залагаме бомбата. Що аз нищо не направих в тази игра? Добре. Както сте видели, направих се го по някакъв начин на български да е. Точно от началото го пише. Там на какъв език искам да бъде. Добре, това оръжие не знам дали е силно. Това оръжие съм играл един път и ме убих още от началото, зато и че мисля, че не е достатъчно силно. Или просто аз съм твърде слаб, то едно от двете. Аз съм твърде слаб 100%. Добре. Там мисля, че видях някой. Чуйте да я пазите, аз тук ще стрелям. Браво, е. Явно то скоро оръжие имал. Тако скът старото ми. Добре. Какво става? Там да не почнаха да ги изтрепват, бе.
Да. Това оръжие е доста добро. Бягай, бягай! Добре, двамата го убихме с този. О, бомбата гръмна. Добре, печелихме и този рунд. Това оръжие 100% е доста силно. Добре, ще играем сега с това. Мале, много яко изглежда, бе. Добре, много яко изглежда тези с оръжие. Вижте го само нарисувано. Не е като CS Warzone, а? Не мултиплеер може се играе между другото с игра, ако не съм казал. Ама после, като стана малко по-добър, нали? Тогава ще почна да играеш мултиплеер, защото сега още началото съм. Но обаче много шуми в клиповете, защото... Такова, чакайте само да напиша. Тъй. Какво става, бе? Защото... мисля, че ми натоварва лаптопа. Що за... Леко е тъй, нали, не е много силно. Колко има тука, бе? То с моите ли? Да. Убили ги всичките, бе? А, не тук. Добре, я. Вече аз как различни звуци. О, снайпер. Не. А, бомбата се чува здраво. Който е оръжие, бе? Това е много яко оръжие. На това повече ме кеф. Терорист Twin. Добре. Какво става? Какво става? Добре. Като съм към контратерористите, сякаш по-трудно. Преди да снимам клип, играх там един път с контратерористите. И мисля, че беше по-трудно. Там да ме гледа нещо. Махай го ти готови. Аз не искам да бъде тъй. Тук няма хора 100%. Ти нещо спряха да идват тук. Тук ги чувам аз. Тия с моите. Добре. Тим да заложим бомбата за бързо. Искаме и ти да се отключи също да видя кой има там. Кой там, кой има? Чували. Добре. Не знам, тези дети даха то колко има от тях. Че всичките май са живи, бе. О, да, всички бяха живи. Че наши ги трепят без да умират, бе. Аз ги убих всичките. С помощ с някакъв друг. Лали, ама къде де. Аз ги убих. Искам друго оръжие. Те едно бях. Това ще е последен рунд. И... Те. Да видим. Ще викам CSGO, защото не знам кой ми да ви кажа. Counter-Strike. О, този здравата го тряснах. Добре. И то спадна. Залагам бомбата. 7-0 за нас. Мисля, че... Добре, бихме. Хора, дано да ви е харесал клипът, абонирайте се, давайте лайкове и да, чао!